Здравейте от нас. И ето, че дойде този момент, в който се подготвяме за сезона Созопол. Да, от 7 годишен опит днес ще ви вземем с нас, да си оправим багажа, да видите какво ни трябва на нас, какво ще е необходимо, но гаранция, че днес всички неща ще се използват. И аз съм на пръсти, защото нещо не можем да си нагласим височината. Днес сме четвъртък, заминаваме в неделя, така че имаме 3 дена, които трябва да оправим багажа. Като имаме предвид, че на мен ми остава един ден, защото аз в петък, събота и неделя просто ме няма. И затова на мен ми е един ден да си оправя моя багаж. Така че времето ни притиска. Първо подготвяме работите неща от ателието за Созопол. Машината за бродерия, принтери, боички, на Хриси, нещата за рисуване. Всичко. Всичко, тениски, свичери, Всичко, рамки. което включва работата ни като цяло, трябва да го изнесем в кашони днес. И рамките, които са натрупани тук отзад в едни кашони. След това трябва да се качим до тавана, оттам да вземем неща също за Созопол. Да. След това си оправим дрехите в апартамента. Имаме неща и на село, които просто няма къде да ги складираме тук. Там стои Сергията, И аз съм на маникюр след малко. така че да се захващаме. Да. И в момента принтираме всички карикатури, които ще украсят Сергията тази година, тъй като скоро не сме правили обновления, но тъй като имаме един прекрасен принтер, който е затрупан от багаж, не мога да ви го покажа, но да, имам си вече принтер, който работи чудесно и си принтирам карикатурите. Скоро ще принтирам и снимки с клиенти и ще има 3-4 чисто нови албумчета, нов банер. Като цяло доста добре сме се подготвили. Ето тук ви показвам, че през годината правих рисуване и вино и това са част от всички рисунки, които съм правила, като имайте предвид, че те са на 2 реда, т.е. са 2 пъти повече. Ето и поредната карикатура, която излиза от принтера, Game Over. Това са бързите карикатури, ръчните вече са принтирани и са в папката подредени. Дигиталните карикатури няма да принтирам, защото там не ги промотирам толкова много. И освен нашите бързи карикатури ръчни, тази година ще приготвяме и наши тениски. Ще ги правим на Сергията. 5 minutes later. И здравейте отново. Остават още 4-5 часа. Ние сега ще ви покажем, че сме до никъде. Искам само да видите, това е част от списъка за Созопол, като имам и в телефона и обикалям, събирам и драскам, като аз заминавам на Моминско след няколко часа. Те момичетата вече са там, обаче нямам възможност да тръгна по-рано, както виждате. И ей, тук сега си драскам по списъка. Интересното е, че нямаме достатъчно кашони и турби за багажа, защото сме ги използвали зимата за коледната украса. И сега ще е много забавно къде всъщност ще си пренесем багажа, защото имаме само 2 куфара и те вече са пълни. Добре, нека да ви покажем какво става в апартамента. Така започваме от кухнята. Кухненската маса е лудница. В момента хола ни е най-чист. Наредили сме цветята, на които майка ми трябва да полива. Това е закуската. Да. Лебидо? Матока! Коридора горе-долу и то е добре. Спалнята, женски работи предимно. Дрехи почти сме подготвили. Като цяло повечето багаж ще наредим в последната стая. Кашони, сакове с дрехи, още сакове с дрехи, стелки за трениране. След като оправим тук апартамента, аз трябва да се кача горе на тавана, да слагя рамките, да ги подготвя долу в ателието и след това ти отиваш на Моминско, аз отивам на Дерманци за останалия багаж. Само да кажа, че в Созопол вече ни чака новия билборд. Ние да сме в Созопол.
Чакат ни новите албуми и мостри. Като цяло поръчала съм всичко да право там да пристига, защото миналата година много се забавиха, а тази година ни превариха. Така че, да, нещата ще се сглобят в последствие. Добре, да хапваме и да продължаваме. Айде! Later that day. Здравейте. Докато Хриси е на момийското парти, аз и баща й трябва да подготвим сергията, тъй като в Уквит няма къде да поставяме сергията. Затова я държим на Хриси в селото. Сега ще я покажа. Ето, може да видите билборда, който ще бъде тотално различен тази година. Основите, вратите, столовете. Тъй като сергията в момента е на втория етаж на стара постройка, ние с баща й трябва да свалим, да подготвим, утре за буса да е по-лесно да натоварим. Така че едни се забавляват, други работят. Това е живота. The next day. Аз се включвам вече след моминското и съм тук, за да снимам как товарят нещата. Нали са много тежки за мен, но има още много багаж. Буса в момента е на една трета пълен, не знам докъде ще стигне. Може би до кодирката ще го наклоним. Ето ги. Товарят и аз съм за красота. Later that day. Привет! Ние вече пътуваме към Созопол. След 3 дена управяне на багаж, само вижте отзад. Да. Какво То, става? то не се вижда много, но колата е до козирката, а отпред в този бус ние останалия багаж. Бусът е пълен догоре, имайте предвид, че се вижда на някои от кадрите и ще го видите и вие. Като цяло сега тръгваме, много е топло, в момента е 26 градуса и половина. Ние двамата не можем да понасяме жегата, затова отиваме на прохладно, на морски въздух. Като, както Светло каза, 3 дни оправяхме багаж и сега може би още 3-4 дни ще го дооправяме наобратно. Горе-долу една седмица е цялото пренасене. И разбрах, че някъде точно на гърба на моята сергия има едно ново кафе на Изабел. И първата ни работа, като разтоварим багажа, да си вземем кафе и да го опитаме. Early the next morning. Добро утро от нас, вече сме в Созопол. Вече се наспахме и часа е 8 без 5. И днес ще започваме да си строим нашата сергийка. Но първо искаме да ви покажем това местенце. Изглежда много малко. Но ще поберем много. Не знам колко е, 2 и нещо на... 2,30 май, да знам. Но ще видите след малко, като го направим как ще изглежда, защото ще стане като къща. Да. Така че не се лъжете, че е малко. Значи за най-младия, най-ниския, малкия човек е най-малкото място. Не работи така иерархията, ама това е чисто съвпадение. Но ще стане много готина сергия с най-много работа.
6.5 hours later. Включвам се от 14.06. Сглавяме от 8 сутринта и кажи речи сме на 80% готови. Като след като сложат този винил, остават някакви неща под токовете, които аз не разбирам. И след това ще украсяваме със светло карикатурите отпред, тъй като започнахме, обаче трябва и други неща да се вършат. Да. Ще ви покажа отпред след малко. The next day. Добро утро от нас. Добро утро от ден втори в сглабянето на нашата Сергия. Вчера снимах процеса по сглабянето, като последните кадри не съм ги снимала, защото накрая стана доста интензивно и времето напредваше. Нашите майстори, тате и майсторът, трябваше да си ходят. Сега ще ви покажем какво сме направили. Имаме си вече нов надпис, карикатури и бродерия, защото ще имаме и двете неща. И лека по лека започваме днес да редим вече карикатурите и всички останали неща, които ще бъдат изложени отпред. Хайде сега да ви покажем и вътре какво става. Но като цяло даже нямаме и ток още. Чакаме днес да ни вкарат. Като цяло започва голямото редене днес. Поне рамките успяхме да наредим, защото те са си бая. И сега започват дребните детайли, които, както знаете, отнемат винаги най-много време. Така. Светло, какво правиш? Правим осветлението. В момента още е тъмно, малко да разберем. Прекарваме лампите, които ще осветяват в предното помещение. Това са кабелите от лампите, които са в предното помещение. Трябва да ги фана по такъв начин, на които да не пречат да минаваме. Прекарваме ги отгоре. Ето ги, вече имаме една, две, три, 4 лампи. Имаме си и вентилатор. Ето го там отгоре. Като тук имаме още една лампа, която ще видим дали работи, защото не сме много сигурни. Тук има още две лампи, които ще осветяват билборда. Ето тук ще бъдат двете лампи на билборда. Може би ще има и трета, ще видим. И тази голямата, сега е момента да разберем дали работи, как се маха изобщо тази фотоклетка, тъй като аз съм голям фен на битаците и си я купих за 1 евро, но не знаем в какво състояние. Сега ще разберем. Ако не е, железарията ни е на 5 минути. Сега вече започвам да си подреждам абсолютно всички малки джунджурийки тук по рафчетата и зад мен и ви пускам на таймлапс, за да стане малко по-бързо.
Later that day. И докато строихме сергията днес, направихме един бърз списък от неща, които сме забравили, са морално остарели и така нататък. И в момента се намираме пред Джамбул, Бургас. Дойдохме набързо да си напазаруваме, тъй като все още имаме на разположение личния си автомобил. В момента Светли товари, както виждате. Следващата отправна точка е... Какво е? Технополис, защото за късмет ми се щупи електрическата четка за зъби и трябва да си взема. И да, в общи линии купихме неща за квартирата, неща за сергията, украси, доста неща, от които имахме нужда. Ох, къде отивам? Аз ви казвам, че ми се спи. И да, натоварили. Взехме си един нов чедър, тъй като този, който ползвахме, е купуван 2008 година. Аз съм била във втори клас тогава. И той все още си е здрав, между другото, но няма UV защита и прозира вече изключително много. И буквално все едно само го разнасяме излишно. Сега трябва да отидем да върнем количката и продължаваме. Early the next morning. Да използваме новата придобивка. И си купих такова за капсули. Не знаем дали споменахме вече, но отгоре, където е нашият билборд, има една решетка, която се вижда с кара, както искате я наричате. Ето това. Понеже сме го поръчали по-малък, защото първата година беше с тези размери. Миналата година го удължихме и бяхме забравили. Затова, за да не поръчам пореден билборд за тази година, поръчах малко удължение, червено, така за акцент, и сега ще го закачим по някакъв начин, защото колегата за стълбата го няма. Да. Половината от карикатурите вече са сложени. Ето, едната страна е изцяло готова. Сега днес остава, ето тук, зад мен, да сложим новите карикатури в рамки. Защото това са нашите мостри. От тук клиентите ще си избират какъв вид рамка искат. Но тъй като има две стари останали, ще си ги подновим почти всички изцяло. Следващото, което остава, е ето тези малки бележки. И последното и най-интересното, тъй като тук ще е изцяло нова част, тук преди ми бяха магнитите и имаше още карикатури, но тази година вече приключвам да правя магнити. И тук отгоре ще има ето този корниз за преде. Това ни е новата иновация, който ще бъде закачен най-отгоре. Върху него ще висят няколко мостри на тениски, които ние бордираме, и отдолу всичко ще бъде налепено с снимки на бордери, за да може хората да видят какво правим и съответно да си ги изберат. Преди малко пристигнаха и новите албуми, които ще бъдат заредени, и предстои да поръчам още два албума, които ще играят ролята на ценоразпис за нашите бродери, тъй като е доста сложно там ценообразуването и така. Добре. Enjoy, това предстои днес. Да започваме. Между другото сме малко изгорели. С нощи ни беше много студено на сянка, беше ни перфектно на слънце, но нищо, че сме от 8 години тук. Аз, особено Светли от 5. Нищо, че аз съм от 8 години тук, Светли от 5 години, аз от 12 годишна. Всяко лято съм по цяло лято на морето. Не си научих урока кога се гори и кога не се. Съответно, седяхме на слънце, без да се намажем с абсолютно никаква слънцезащита, защото ни беше студено, прохладно, прибрахме се и това е резултата. Ето го, на лице. Да, мислехме и днес да ходим на плаж, но най-вероятно днес плажът ще бъде пропуснат, ако искаме утре да работим. Така, първото нещо, което трябва да направим, е да премерим дължина, която ни трябва. Аз съм на пръсти. По-нависоко като Ема... Зато ще успея да те закачи. Нямаме много инструменти, затова ще е технология. Вече поне има рулетка. Познайте на кой му дойде гениалната идея да сложим корниз. На мен.
Early the next morning. Добро утро от 12 юни. Ние отиваме, ето как сме се облекли, шаренки, готинки. Принтирахме си отново ценоразписите, защото ги обърках първият път. И сега си платихме солено и отиваме на Сергията да отваряме и да почваме да работим вече. И сега ще ви покажем как се стига до Сергията ни. Ето го началото на Стария град. Ето е котвата. От тук продължаваме само направо. Отдясно ли се пада заведението Матис. Стигаме до храма Свети Кирил и Методий. И срещу положда на него започва нашата улица. Преди нашата Сергия има Сергия с китарки. Ето и нашата Сергия. И ето след 5 дена строене на Сергия, И 7 дни оправяне на багажи. вече сме готови. Да. Направихме си Сергията, всичко е обновено. Както знаете, освен карикатури, които Хриси рисува цяло лято от 8 години, тази година вече имаме и бродерия, която лично аз ще правя за вас на място. Може да си поръчате карикатурите и бродерията тук в Созопол, Стария град, или в социалните ни мрежи. Но дори да не успеете да дойдете при нас на място, може да си поръчате през социалните мрежи, които ще ги сложим някъде тук или някъде там. А освен на място и в социалните мрежи, вече може да си направите поръчка и през чисто новият ни онлайн магазин. Great success! Да, miart.bg. Благодарим ви, че гледахте този клип. Това е от нас за сега. Датата е 12 юни. Ще работим някъде до към 15 септември. Някъде този диапазон. Там От някъде, 15-18 септември ще бъдем в Созопол. Така че който желая да се възползва от нашите услуги. Или да си направим снимки. Да. Абонирайте се за нашия канал и очаквайте още други включвания през сезона от нас. А предстои и едно пътешествие еднодневно до друга държава по средата на сезона, така че ако искате да видите и това, последвайте ни.